Здравейте, приятели! Вие сте с видеоканала на Техноматика Гаражни врати. Днес ние от екипа на Техноматика решихме да проведем един интересен експеримент. Тези странични мотори за секционни врати тип High Lift и Vertical Lift са предназначени за врати с размери от порядъка на 3 на 3, да кажем 9 квадратни метра. Все пак това не е тежък промишлен мотор от най-големите серии, а е просто страничен мотор за малки до средно големи врати. В какво се състои експеримент? Взимаме си, значи, ние един такъв мотор и отиваме да го монтираме на един автосервис на врата, която е с отваряне нормал лифт, но е с размер от порядъка на 3,50 на 3,80 или 4 метра височина. Не си спомням, ще премерим там на място и ще кажем, разбира се. Това нещо ще се ползва от служителите в този автосервис, които са доста хора. Тоест, ползва се от различни хора по различен начин. И вратата е по-голяма от фабрично зададените параметри на мотора. Бихме искали да видим доколко този мотор е преизчислен и колко време ще работи на тази врата при такъв интензивен режим на ползване и при монтаж на по-голяма врата от това, за което е предвиден. Така че експериментът е интересен. Иначе казано, искаме да счупим този мотор, да видим къде е неговия предел. Винаги трябва да се знаят такива неща. Примерно при претоварване в интензивност и при претоварване в размер, колко време ще издържи такъв мотор. Съответно, ние сме правили експеримент с него, който продължи 7 месеца и половина на врата в неговите размери и с нормална интензивност до към 30-40 отваряния на ден. Мотора не е мръднал до момента, така че този експеримент продължава, който е в рамките на допустимото за този мотор. А сега ще направим и другия, с по-интензивна врата и с по-голяма врата. Искрено се надявам, тъй като впечатленията ми от този мотор са много добри, искрено се надявам, че той няма да се счупи. Но ще го монтираме и ще го проследим и ще видим. Ето вече сме на мястото, където ще монтираме. Искам само да покажа колко голяма е вратата. Вратата в момента се задвижва от този верижен редуктор. Ще се опитам да го покажа по-отблизо. На мястото на верижния редуктор ще поставим автомат. Доста внушителна врата. Изобщо не е 3 метра, ами сигурно е 4 на 4 или нещо от този род. Ето е, чудовище. Тя не е отворена до край в момента. Я така не ще сварям тази задната по-добре, защото аз съм сигурно, че стане джампа лево. Ама ще стане тази джампа, тя сварям отзад. Ще станеш. За по-сигурно ще я премеря, че ми е интересно всъщност какъв е размера. Не зная дали се вижда. Четири метра на ширина. На 4,20 височина. 4 на 4,20. Значи това е много сериозно прехвърляне на работния диапазон на мотора. Мотора е за врати 3 на 3. Монтираме на врата 4 на 4,20. Ще я покажа отвън, тъй като срещу светлината нищо не се вижда.
имаме разрешението на собственика да снимаме този клип. Уговорката ни, ето е вратата. Сериозна врата, 4 на 4,20. Ползва се доста често, на всяка кола, която влиза и излиза, се отваря вратата. Та уговорката ни със собственика е такава. Слагаме мотора, започват да се опитват да го счупят и ако не успеят да го счупят до 1 година, той плаща мотора. Ако успеят да го счупят, това ще бъде записано на един от следващите клипове. И така да пристъпваме към монтаж. Значи ще се опитваме да снимаме монтажа от този ракурс. Сега като вдигнем скелето ще разберем дали е удобно. Ако не, ще преместя камерата, не е проблем. И така включваме се малко по-късно. Скелето вече е вдигнато. Колегата междувременно успял да демонтира верижния редуктор. Ето го тук долу на земята. Горе-долу е монтиран, не е много прецизно, но вече е закачен новия мотор Site 80 и той успява да движи вратата, но самата врата не знаем кой я е монтирал, не е направена много добре и запира. Ще трябва малко да се регулира, тъй като и без това е много голяма за този мотор. Вярно, че експериментът е като за убиване на мотора, но не бихме искали да го убием за ден-два. Поне трябва да направим вратата да движи и плавно. Това скърцане трябва да изчезне. Доколкото мотора е монтиран само информативно и тепърва ще има настройки и опъване на веригата, виждаме, че веригата за момента е доста провиснала. Елипсовидните отвори на носещата плоча позволяват да се опъне веригата, а ако те не са достатъчни, може да се извадят 2, 3, 5 звена от веригата и да се направи наново настройката на опън на веригата. Значи веригата не трябва да е ужасно опъната като струна, но не трябва и да е много хлабава, за да не изпадне от колелата. Значи момчето регулира въжетата на вратата, така че да я изправи, защото в горния десен край забиваше в водачите. В момента пръска с течна грес ролки и релси, да може да се движи по-леко вратата, но като цяло мотора я движи доста сполучливо, въпреки че е голяма и е затягаща. Ще видим колко време ще го прави това нещо. Сега колегата експериментално е сложил голямото колело, така че вратата да се движи бавно. Тъй като е много голяма вратата, той се е притеснявал, че мотора няма да има достатъчна мощност с малкото колело, т.е. с бързото движение, и е сложил голямото колело, иначе казано бавно движение. Искам да видя обаче колко бързо движи вратата бавното колело. Пусни да видим скоростта каква е. Така, вратата се задвижи, но наистина е доста бавна. Да, доста е бавна. Но след като настроиме крайните изключватели, ще проверим скоростта каква е. И ще преценим дали да сложим малкото колело. Момчето пръска в момента с течна грес пружините, за да започнат да се въртят по-лесно. Тъй като това е стара врата, не знаем кога е монтирана. По пружините има прах и те са започнали да запъват намотките една в друга. Отделно пръскат се и водачи, и ролки. Хубаво е да се прави такава профилактика около веднъж годишно.
особено ако мястото е по-запрашено, тогава даже може да се измият всички ролки, водачи и пружини и след това да се напръскат с течна грес. Тук е доста прашно, отвън се правят постоянно ремонти по пътя и всичко е потънало в един неприятен абразивен прах. Само да покажа откъде се регулират въжетата, поне при тази врата. Ето чрез тази регулировка можем да опънем или отпуснем съответно дясното въже. Същата има и отляво. Така се оправя хоризонталността на вратата. Така, въпреки че видеото е за един експеримент с този страничен мотор, с неговото претоварване и опита да бъде убит, все пак не можем да минем без настройки по вратата, тъй като тя върви изключително тежко, дори и на ръка, като се опитваме да я обслужваме. Колегата я напръска с течна грес, регулира въжетата. Сега ще видим колко се е подобрило движението. За момента мотора все още е с голямото зъбно колело, което е забавно движение. Като нагласи крайните изключатели, ще проверим каква е скоростта на движение и ще преценим дали им е достатъчна. Бих предпочел да остане на тази голяма врата и при това често използване, което ще има, при тази интензивност на използване, да остане с голямото зъбно колело, което е забавно движение, защото то дава допълнителна мощност на мотора. Но ако имаме възможност да монтираме малкото и да ускорим, ще го направим. Така, експеримента продължава. Започнахме вече да регулираме крайните изключватели. При вдигането си вратата повече не скърцаше, както преди. Крайният изключвател за долно положение вече е нагласен. Сега колегата ще прави крайния изключвател за отворено положение. Но вратата се движи доста бавно с това голямото зъбно колело. С голямото зъбно колело, ако вратата беше с големи барабани за хай лифт или с чиниите за вертикал лифт, тя щеше да се движи с нормална скорост. Но тъй като сега е с барабани за нормал лифт, скоростта е ниска. И следващото, което ще направим, е да сменим зъбното колело с малкото и да експериментираме и с него. Пускай! Ето това е скоростта на движение. Според мен е много ниска. Сега ще я пуснем додолу. Но тъй като това е автосервис, а не склад, при който след като си свършим работа да я пуснем тя да се затвори сама. Тук някой стои до нея и я чака да се затвори. Мисля, че тая скорост е неприемлива в случая. Затова ще преустановим регулирането на крайните изключватели и направо ще сменим зъбното колело с малкото. Следва обтягане на верига и регулиране на крайните изключватели вече с другото зъбно колело. Звуците са от автосервиза, а не от вратата. Добре, слагаме малкото зъбно колело. Това е скандално бавно движение. С тези барабани нормал лифт няма как да е иначе. Малкото зъбно колело е за тях.
Скоростта на движение е доста добра в момента. Тая огромна врата не трябва да се движи по-бързо. Сега сме с малкото колело и това е скоростта на движение. Продължаваме с настройките. И така, мотора вече е монтиран, сложен му е капака, захранен е от електричеството. Веригата я скъсихме доста в сравнение с одеве, тъй като вратата е много голяма и се получаваше... Не знам какво се получаваше, но не виждаме какво снимаме. Получаваше се прескачане на зъб. Сега този проблем го няма. Виждате, почти вертикално е застанала веригата. Остава да се монтира бутона. Мотора ще се управлява и на дистанционно, и на бутон. И ще заснемем финалната част от експеримента. Пускаме вече вратата да работи. Монтиран е и бутона. Ето виждаме, че се затваря. Може би сега е момента да припомним в какво се състоеше днешния експеримент. Експериментът се състои от две части. Първата част е да задвижим врата много над обхвата на този мотор, който е посочен от производителя. Значи мотора е за врати до 3х3, в момента движим врата 4х4,20 и той я движи с лекота, без никакви излишни паразитни звуци, тихичко, спокойно. Двигателя не си променя звука при работата да се тормози. Ето го бутона. И втората част от експеримента ще бъде при такова сериозно претоварване, колко време ще издържи този мотор. Като освен като тегло претоварване, ще има и претоварване като брой отваряния. Значи ние сме изпробвали такива мотори на врата 3х3, спокойно могат да отварят 200 пъти на ден. Но на тази голямата врата, ако отваря 50 пъти на ден дълго време, просто мотора ще е превъзходен. Но експеримента сега само започва. Ще снимам периодично да показвам от какво обслужване е имал нужда и дали въобще е имал нужда от обслужване. Трябвало ли е да се обтяга верига, имало ли е някакви проблеми. Периодично ще се появяват видеоклипове във връзка с този експеримент. А сега ще направим една демонстрация на настройката на функцията Obstacle Detection. Това е изследване за препятствия. Рамото на колегата е препятствието в случая. Вратата опира, спира и връща обратно. Много удобна функция. Можете да забравите отдолу стълба, кофа, автомобил. Със сигурност няма да смачка нищо.